и Алфайт. Следваща среща Алекс Кукли, Георги Атанасов. Не ви чувам публиката. Не ви чувам. Благодаря ви. Това беше конкурс за нашите гости от Белизвор. А сега Ще ги оставя с това. Аро цели. група за шлагерни и авторски песни Тинтява към Народно читалище Никола Рокосаров 1919 година от село Игнатица. Завъртяли капелите на фантазия. Излизат на сцената, за да изпълнят Фукария, Люлят бял, Мелничката за кафе и за кукурузи изобщо не стават. Няма ли ми кажеш на здраве? Не. Мерси. Бошке, бошке. Обречена е тази игра, да ти кажа. Май, действително. Кръжме, Барио!